рамките на няколко дни работата на Световния конгрес ще премине в 19 пленарни сесии, в които ще бъдат прочетени над 60 научни доклада по темата «Нерешени проблеми след мирната конференция от 1919 година. Военни конфликти и дипломатически преговори». Форумът тази година събра представители от повечето европейски държави, както и от Африка, Австралия, Израел, Китай, Япония. Председател на Организационния комитет е директорът на дирекция «Социална политика и политика по военно-патриотичното възпитание» в Министерството на отбраната Иво Антонов. Тази година ще се разглежда периода след Първата световна война. Знаете, че доскоро чествахме 100 години от Първата световна война. Сега ще се разглежда след военния период и ще има и различни културни мероприятия, съпътстващи конгреса. Но по-важното е, че България се утвърди като една от държавите, които са и пример, и желание от всички световни историци за провеждане на такива високи форуми. Приветствие към участниците от името на президента Румен Радев отправи съветникът по сигурността и отбраната към президента Илия Милушев. В речта си държавният глава подчерта авторитетната работа на комисията под егидата на ЮНЕСКО. Дейността на комисията е от изключително значение за авторитетно осветляване на редица спорни исторически събития, с което допринася за преодоляването на немалка част от съществуващите противоречия. Приветствено слово от името на министъра на отбраната Красимир Каракачанов отправи началникът на политическия кабинет Илия Налбантов. Военният министър изрази искрената си надежда, че форумът ползотворно и обективно ще интерпретира важни и съществени теми от следвоенната история на Европа и света, че ще обогати досегашните постижения във военно-историческата наука и ще спомогне за заличаването на така наречените бели петна от историята. Нека конгресът да се превърне в средище на обмен на идеи и концепции, в инкубатор за генерирането на нови научни теми и хоризонти. Участниците във форума ще се срещнат с български ветерани от Втората световна война и с представители на нашите военно-патриотични организации.